От изложба художничката Ивет Горанова. Вижте репортажа на Весела Кръстева. Какво е различното в твоите картини тук, които показваш? Цветовете. Много са живописни, свежи и мисля, че предразполагат един човек, като ги погледне дават едно добро настроение. Намираме се в галерия за съвременно изкуство 1908. Това е моята първа самостоятелна изложба и много се гордея с нея. Експозицията е озаглавена "Началото на моето аз". Обединяващата линия са тези 4 години, защото преминава през различни мои периоди, настроения и са много различни, ако човек се загледа в тях една от друга. Аз съм много вярваща и много разчитам на тази сила и мисля, че тази вяра ще ме доведе до наистина челни и предни позиции в изкуството. И не само в България, и в чужбина, защото се надявам живот и здраве да се развие и в чужбина, като художник. Защо трябва да дойдат хората да разгледат изложбата? Защото ще ги зареди с много положителни емоции и настроение, а мисля, че това е най-важното, защото в момента живота ни е доста трудничък. А те дават настроение.